Сега следва и разговора с Константин Проданов, член на съвета на директорите и главен инвестиционен стратег на Carol Capital Management. Добър ден, господин Проданов. Много се радвам да ви видя и благодаря, че приехте поканата ни. Здравейте, аз също благодаря за поканата. Съединените американски щати все повече се очертават като двигател на възстановяването на световната икономика. Това е една перспектива, която добра ли е всъщност за региона на Централна и Източна Европа? Да, може да се каже, защото в този случай, като си има предвид колко е обвързана глобалната икономика в момента, важи поговорката, че прилива повдига всички лодки. Особено по начина, по който изглежда, че възстановяването ще се случи в Съединените щати, което е чрез доста масивен пакет от фискални стимули, които са насочени към инфраструктура. Това ще се зададе търсене както във вътрешен план там, така и в глобален. По тази линия ще помогне и на Европа, и на нашия регион. Разбира се, тук говорим за икономическо възстановяване. Да. Но за пазарите... Пазари е малко по-различна. Точно така, защото ми се струва, че в момента всички погледи са насочени към развитите пазари. Виждаме, че те са на исторически високи нива. Да, именно всъщност очакванията за тези нови допълнителни стимули, плюс тези стимули, които вече бяха налети в икономиката, както фискални, така и това, което направиха централните банки, което наистина беше безпрецедентно, то се отрази в цените на финансовите активи на развитите пазари и те до голяма степен вече са изконсумирали този оптимизъм от възстановяването. Но не е така, не стои така въпроса в Централна и Източна Европа. И аз за това всъщност благодаря много за възможността да поговорим за него, защото той крие наистина много възможности. И за разлика от развитите пазари, които наистина са на исторически високи нива, и то при оценъчни съотношения, които ако погледнете в исторически план, годините след като те, в периода след като те са достигали такъв тип високи съотношения, след това за период няколко години възвръщаемостта им е по-скоро посредствена. Докато определено Централна и Източна Европа изостава много както от развитите, така и от развиващите се пазари като цяло. И една интересна статистика, която ще го нагледи, е, че например, глобалните развиващи се пазари, измерени през MSCI Emerging Markets, от 2006 до сега, до февруари 2021 година, са нараснали кумулативно с над 250%. Нашия регион тук, без Русия, е нараснал с около 75 кумулативно. 75 спрямо 250. Това е много сериозна разлика. Оценъчните съотношения също говорят така много красноречиво за потенциала на нашия регион, защото ние сме всъщност може би най-евтиния в глобален план. Тук форвардното P все още е порядъка на между 9 и 10. Което е дисконт от около 40% спрямо това на Global Emerging Markets, което е над 15%. А пък за това на развитите пазари, които са над 20-21%, вече няма какво да говорим дори. И всичко това е на фона на много по-бързия растеж, който се случва в Централна и Източна Европа. Дори ако съпоставяме Централна и Източна Европа с Западна Европа, за последните 10 години тук ние растем с около 4 пъти по-бързи темпове. Средният ръст годишен в Западна Европа, за еврозоната всъщност, е около 1%, даже малко под 1%. Тук е между 3,5% и 4% средно за региона, което е много значителна разлика. Това е, това наистина е факт. Последните години определено региона и на четирите най-значими икономики в региона Централна Европа, като Полша, Чехия, Унгария и съответно Румъния, се движат над
еврозоната. Междувременно и пропадането им сега по време на 2020 година, първата кризисна година, COVID-кризисна година, също не е толкова значително, да, съществено, но е над пропадането в Икономически и валутен съюз. А на фона на това пък от Oxford Economics, ще припомни началото на тази година, водих разговор с Томас Дворък, който е економист в Oxford Economics, който казва също, че годината ще започне трудно за Централнична Европа, но пък ще бъде блестящ край. Така че перспективите са на лице. Исторически погледнато също регионът се представя добре. Въпросът е обаче и вие както смятате и намирате регионът Централнична Европа като за може би най-привлекателния в регион на земята. Кога обаче ще видим това постъпване на външни инвестиции към тези очевидно подценени пазари според вашите наблюдения и анализи? Значи, аз на този етап всъщност бих разделил региона на две. Едното е Централна Европа, в която включвам основно Полша, Чехия, Унгария, Румъния също. И от друга страна Русия и Турция. Ще ви кажа защо ги разделям. Защото в последните месеци геополитическите и идиосинкратични рискове, свързани с тези два пазара, се увеличиха. В Русия най-вече заради санкционната риторика, която отново се така увеличи при администрацията на Байден. По отношение на Турция, която има много добри перспективи за икономически растеж, за съжаление там способността им да водят предвидима макроикономическа политика очевидно много сериозно е ерозирала и последното уволнение на шефа на Централната им банка там от техния президент много силно удари отново по кредибилността им въобще и този техен стремеж непрекъснато да се месят всъщност сдържа и според мен и за бъдеще ще сдържа чуждите инвеститори от това да инвестират там, което е проблем за Турция. От друга страна, Полша, Чехия, Унгария, Румъния не просто имат добри перспективи в икономически план като държави, но там все повече и повече изплуват компании от новата икономика, компании в сектора на cyber security, в сектора на гейминг, като цяло в технологичния сектор, които са на не просто регионално, а на световно ниво. Вземете компания като CD Projekt, например, в сферата на гейминга или като Avast, в сферата на cyber security. Те много успешно завземат дял и това ги в глобален план и това ги поставя на радара, а оттам постави и района на радара на големите инвеститори. Сега вие много правилно зададохте въпроса, да, перспективите са на лице, но що ги няма чуждите инвеститори. От една страна, те все още не са пристъпили така към активни инвестиции в региона, защото развитите пазари все още се представят добре. И в последните 6-12 месеца, особено при това възстановяване след sell-off през март и април миналата година, първият талас на възстановяването беше в развитите пазари. И нормално е, докато все още имаш питоното в ръка, да не гониш дивото. Да. Но тези оценъчни съотношения, които са в момента на Запад, става все по-трудно да се обоснове изграждането на нови и нови позиции там, пък дори задържането на определени вече изградени позиции в най-наценените сектори. Аз не казвам, че там непременно предстои срив, но напълно възможно и всъщност това е моят бейслайн сценарий, по-скоро за някакви много по-умерени ръстове за напред и може би дори задържане сайдвейс търговия, което неминуемо ще доведе до търсене на по-интересни алтернативи, които имат както фундаменталния бекстори, т.е. фундаменталните причини да нарастват като регион, така и позиционирането също говори в тяхна полза, защото западните пазари в момента до голяма степен са с така наречените crowded trades, най-вече в технологичния сектор и в някои други. Всичко живо е с дълги позиции в тези сектори. Централна Европа е много малко, много слабо представена в глобалните инвестиционни портфели. В момента, в който това търсене дойде, а всъщност то вече започна, то вече се случва, но темповете все още не са особено високи. Но в момента, в който те се интензифицират заради по-слабото предлагане и голямото търсене,
Мисля, че региона ще се представи добре. Нещо, което всъщност е много интересно, е, че в края на миналата година, ноември месец най-вече и след това, но, когато бяха обявени първите успешни ваксини, започна в глобален план една ротация към value сектори, към от грот компаниите в новата икономика, които водеха първата вълна на стъмяването. Сега интересът се обърна повече към компании в традиционни сектори, като промишленост, като добив на енергийни носители, като финансови компании. А Централна и Източна Европа, ако погледнете структурата на пазара тук, е с един от най-високите дялове на value сектори в тукашните пазари. Около 75-80% от секторите в Централна и Източна Европа са value сектори. Тоест по тази линия вече има една ротация към региона. Тя започна края на миналата година и всъщност много интересно, ценовата инерция, която се набра за последното тримесечие на 2020, беше около 15-16% за региона, което го постави на второ място в глобален план. Пред него беше само Латинска Америка. Тоест интересът се връща, но той е постепенен. И според мен оборотите ще се вдигнат, когато развитите пазари забавят малко ръста си, защото неминуемо това ще доведе до търсенето на алтернативи. Добре, но този taper tantrum, който видяхме на развиващите се пазари през първото тримесечие, предизвикан от преоценката на дълговите развити пазари и съответно пренастройване на портфейлите, устояха ли пазарите на Централна и Източна Европа на това изпитание? Оказаха ли се устойчиви? Те пострадаха и, разбира се, поради по-слабата ликвидност тук в сравнение с развитите пазари, при такива сътресения те винаги връщат малко повече. Но доколкото този мини taper tantrum, да го наречем, защото той не е съизмерим с оригиналния taper tantrum от 2013 година, той много бързо беше изконсумиран и по-скоро беше използван както на развитите пазари, така и тук, по-скоро като възможност за купуване на подценени активи, т.е. за стратегията buy on dip, а не толкова за бягство от региона като цяло. И това е така, защото мисля, че има така много голяма увереност вече в глобалната инвестиционна общност, че така наречените policy makers ще бъдат много по-предпазливи този път, за разлика от предходни периоди, при изтеглянето на монетарни стимули, при оставянето на пазара да поеме отново изцяло без никакъв гайданс. Но от друга страна, нормално беше да се случи някаква мини версия на този taper tantrum, защото все пак не трябва да забравяме, че имаме рекордно увеличение на балансите на централните банки, което в един момент, нали, аз не коментирам дали то е правилно или не и какви негативни странични ефекти има в дългосрочен план, но може би беше по-малкото зло в момента, в който беше направено. Но то така или иначе предизвиква определени опасения и в един момент, особено с оглед на това колко са ниски лихвените нива и колко са високи цените на акциите, нормално е да има такива леки сътресения. Но базовия сценарий, който аз разглеждам и той мисля, че до голяма степен се консенсуса ни на Запад, е, че по-скоро улеснителните и фискални и монетарни мерки и на Запад, и на Изток ще продължат, и в развитите, и в развиващите се пазари ще продължат може би малко по-дълго от очакваното, именно с оглед на това да не се делегира възстановяването, както се случи след 2008 година. Там в един момент почнаха по-бързо да изтеглят. Даже помните, бившия шеф на ЕЦБ Трише вдигна лихвите в един много неподходящ момент. Оттам предизвика дългова криза в суверената дългова криза и така нататък. Тоест не предизвика, но катализира. Катализира заради неправилен разчет от инфлационните страхове. Точно така. Така че мисля, че този път тези опасности не са толкова. Няма да бъдат толкова силно. Те не са толкова силно изразени, понеже и централните банкери, и политиците са се научили урока. И това всъщност ще даде възможност, както казах, и на нашия регион да капитализира на потенциала, който има. Той наистина е много сериозен. Аз ще ви дам само два
две метрики, които мен лично много ме впечатляват. Едната са, знам, че до смърт е бит този кон, както се казва, но еврофондовете. За новия програмен период регионът има около половин трилион общо. Значи от 2021 до 2027 година по линията, както на пакета на Европейския съюз за възстановяване, така и на многогодишната финансова рамка, това са 500 милиарда евро, което е около 40%, малко по 40% от брутния вътрешен продукт на региона по цени от 2019 година. Това са огромни суми, които са на разположение извън националните бюджети. И те са целенасочено насочени за инвестиция. Това е нещо много сериозно. В същото време, нашия регион, за разлика от Западна Европа, има много допълнителен потенциал за растеж през леверидж, защото нивото на задлъжнялост, както публично, така и частното, са много по-ниски в сравнение с Западна Европа. Средният дълг към БВП в Централна и Източна Европа е около 55%, в еврозоната е вече около 100%. Около 100, да. Частната задлъжнялост тук е под 100%. Тук говорим за фирми и домакинства, около 92-93%. В Западна Европа е около 170-180%, зависи какви метрики гледате. Тоест, тук има допълнителен мегдан, както за фирмите, така и за домакинствата, при сегашните ниски лихви, да използват земно финансиране. Най-вече се надявам да го направят фирмите, разбира се, не толкова домакинства да харчат за неща, които не са им необходими, но фирмите да инвестират. В същото време държавите имат мегдан също да вземат при много изгодни условия, ако е необходимо, допълнително земно финансиране и да запълнят вакуума в инвестициите там, където частният сектор по една или друга причина все още е по-предпазлив. Тоест, виждате и обективната макрорамка, която да подкрепя съответно пазарите. Точно така. Нещо, което излезна, нещо, което между другото се изкристализира като теза в разговорите ми с представителите на борсите Любляна, Загреб, Прага, Варшава и Букурещ, с които разговарях декември и януари, определено, които останаха наистина с такова впечатление останаха, че макрорамката определено би могла да подкрепя възстановяването на пазарите, което се наблюдаваше още през 2020 година. Някои от тях дори се върнаха на предкризисните нива. Определено е така. Един друг фактор, който според мен също, за който до сега по-скоро се говореше, но ще почнем в следващата месец да видим как се материализира на практика. Това са тези тенденции на nearshoring, които бяха предизвикани още по времето на администрацията на Тръмп от там засилената негативна риторика по отношение на Китай, търговските войни, помните, а след това и пандемията, всъщност изкара на преден план някои от недостатъците на това да имаш много изнесено производство в много далечни краища на света и започнаха тези трендове на nearshoring, т.е. на връщане на производство по-близо до така наречената home base. За съжаление, нашата страна все още не успява така добре да се възползва от тези тенденции, но като цяло региона се възползва от тези тенденции и те ще продължат и най-вероятно ще се усилят като темпове, което също говори добре както за потенциала за частни инвестиции, за ръст на работните места и съответно на доходите тук. Нещо, което в последните години е много отчетлива тенденция в нашия регион, също е изпреварващи ръст на възнагражденията, които, разбира се, имат още много, много накъде да догонват, но този изпреварващ ръст на възнагражденията за момента е в някакъв, наистина, в някаква златна среда, доколкото Здравословен, да, подпомага вътрешното търсене, но също време не е достатъчно не е прекалено високо да ерозира конкурентоспособността на компаниите в региона. И те все още така се радват на, както от една страна на ефтина. На конкурентна работна ръка. От друга страна, доста добре квалифицирана. И това се показва и от факта, че, както казах по-рано, има доста компании в региона от новата икономика, които са не просто на регионално, а на световно ниво и много успешно се конкурират с глобалните си конкуренти. Така че, като цяло,
Перспективите са много добри, позиционирането е доста леко на този етап. И това, което по-скоро би могло да изиграе лоша шега на региона, ако ли трябва да откроим някакви рискове, това е ако има някакъв вид double dip рецесия глобална, ако има нов шоков срив на глобалните пазари на акции, които неминуемо ще завлекат и нашите тук по асоциация, просто понеже в такива моменти има бягство към по-ниско рисковите активи. Това за мен не е сценарий с най-висока степен на вероятност, но все пак трябва да се маркира, че има и такава възможност. Да. Другия заключение. Моля? В заключение само, че навлезнах във времето отново. В заключение, другото, за което инвеститорите все пак трябва да са внимателни, може би аз бих апелирал да диференцират и да не мислят за региона като цяло, включвайки в него и Русия, и Турция, и пренасяйки техните геополитически или вътрешно-политически рискове към региона като цяло, или пък мислейки за проблемите на българския фондов пазар конкретно, да го проектира това като недостатък на целия регион. Напротив, региона като цяло, най-вече, както казах, движен от Полша, от Унгария, от Чехия, от Румъния, представя много добри възможности за капиталовите пазари, за инвестиции там. Подценен е и в същото време тези, които първи се предвижат, първи се позиционират, разбира се, ще бъдат в най-добра позиция. Това е много правилно, което го казвате, и ще дадем примерно и вие ще подкрепите, надявам се, с вашето съгласие, че борсата в Прага примерно си е поставил за цел още по-тясното интегриране с световния пазар, така че да може все повече световни портфелни инвеститори да поглеждат и да придобиват все по-голям процентен дял в портфейлите си от пазара в тази част на света. Така че това е част от стратегията им, която наистина е абсолютно в подкрепа на това, което казвате, че не всичко в региона трябва да се свързва с риск, а напротив, трябва да се гледат възможностите. Много благодаря, господин Проданов. Беше изключително удоволствие.